Няма как да стане тук. Няма как да стане, няма как да стане. Дръж. 100% има начин, просто трябва да го намерим. Я виж от другата страна. Хайде те. Няма ли да ми помогнеш? Не. Добре, ти наистина ли само ще стоиш и ще ме гледаш? Оф! Пази се! Не, молете! Нали знаеш как мразя да трошиш? Много е тъпо това. Ако ми беше помогнал, сигурно щяхме да намерим начин. А можеш и 5 часа да опитваме, вместо направо да влезем. Ами тогава щяхме да намерим друг вход. Да, или направо друг град. Като тръгне времето, след нас всичко ще е изпотрошено. Чудесен избор на шапка. Штрак! Ела да видиш нещо! Да, след малко. А? Юху! Так. А! На балоните ли ще ни водиш? Айде, пак се започна. Какво каза? Не, няма да ни водя на балоните. Е тогава, защо си взел ананас? Абе, какъв ананас съм взел? Thank you.
Хайде, качваме се. Аз няма да се качвам. Глупости взимай на нас и да се качваме. Не ми се качва. Как така? Защо? Като толкова искаш, качи се. Аз ще те чакам тук. Ти сериозно ли? Виж какво трябва да се прибирам, за да рисувам. Качи се на балона, порадвай се и да се прибираме. То се видяло, че вече двамата заедно можем само да пазаруваме. Хайде, карай към къщи. Ти защо не дойде да види жената в супермаркета? Много прилича на майка ти. Даже със същата шапка. Аз къде ли я сложих? Я да видим сега. Ето. Помниш ли? Любимата ми шапка. Ето така вече съвсем приличам на нея. Хайде спри го вече този грамофон. Доволен? Ау, как беше това място? Няма значение. Помниш ли как колата се развали по средата на нищо това? Това обаче теб тогава никакво впечатление не можеш да ти направи. Само напред. И как се изплаши, като видя онази замръзнала мечка? Ама ти хукна като малко дете. Слушаш ли ме, като ти говоря? Рисувам. Е, какво толкова рисуваш? Искам да видя. Не може. Моля те, само малко. Не искам може. Да погледна. Искам не. Да погледна само. Само не малко може. Искам. Моля те, поне една от картините ти. Хиляди пъти съм ти казал, че не искам да ме гледаш как рисувам. Това не може да продължава така. Защо продължаваме да седим в тая бараха, като можем да сме навсякъде по света? Защо изведнъж спряхме да пътуваме? Какво ти става? Какво толкова му харесваш тук? Да. Дай ме водопад.
Само дето ти вече не си отделяш главата от това платно. Вече не искаш дори на балоните да ходим. Писна ми, чуваш ли? Писна ми! Писна ми да чета. Писна ми да пътувам на ум. Има толкова много места, на които можем да отидем. Имаме толкова много места. Хайде, ставай! Ставай да отиваме някъде! Ставай! Хайде, стани! Не си посмява. Или какво? Или си тръгваш от тук. Ти не разбра ли, че аз отдавна не искам да съм тука? Пусни, я ти казах. Добре! Аз ти съм виновен, че не знаеш какво да правиш, а? Ай, тръгвай! Махай се! Разкарай се! Къде сте? Мога да ви закарам. Добре, ти ще караш. Ще ни закараш където искаш. Моля те, ела! Сега какво, разделени ли сме? Ами така, както гледам, времето не е спряло. Това отговаря ли на въпроса ти? Е, добре, какво толкова? Какво толкова? Еми, държах се зле, обаче какво да направя? Няма какво да направиш. Знаеш ли какво, нещастен съм? Нещастен съм, да, не се чувствам добре. Липсват ми хората, липсва ми това, че няма какво да се прави, липсва ми цел, липсва ми въздуха, вятъра ми липсва. Обаче знаеш ли какво разбрах? Нищо от тези неща, които ми лисат, няма смисъл без теб.
И сега какво? Само напред.